Кой като мен с две бири? Мале, това е невероятно. Аре, келеш по-бързо, че може да спре тока. Тока ще спре, ще стекло. Рибата какво става? Там има ли риба? Рибата, виж, ако има земя, аз ще ти дам половината пари. Ама там 1,50 ли беше или 3,50? Няма значение. Аз пия литър. Ти 250. Он е там, да. Масичка така.